убиецът взе поредната си жертва. Какъв е таргета му? Жени на възраст между 20 и 25 години. Има ли някаква връзка между тях? Все още не знаем, но открихме това. Какво е? Не знам. При всяка една от жертвите е оставен този символ. Древен символ за извършване на жертвоприношения в името на зъл бог. 13 жертви са нужни за извършването на ритуала. Убиецът вече е похитил 12 момичета. Ехо! А коя ще е последната жертва?